Има марки, които създават автомобили. Има марки, които създават легенди. А след това, някъде високо над тях, гордо стои Пагани. Компанията, която не просто нарушава правилата на суперкар индустрията, а ги изписва наново с титанова писалка. Представи си, че си момче от Аржентина, което обича две неща – коли и изкуство. Добави към това италианската обсесия по перфекционизма, малко инженерен гений и една мечта, толкова голяма, че дори Ферари да ти се смее. Аз съм Никола, а вие сте с Никс Гараж. А сега да продължаваме с Пагани. Приятно гледане. Хорацио Пагани, човекът, който решил, че колите не трябва просто да се карат, а да изглеждат като скулптури. Младият Хорацио расте в малко аржентинско градче и още като тийнейджър строи мини коли от дърво и глина. Но едно нещо му е ясно. Мечтата му не се побира в Аржентина. Така през 70-те стяга багажа и заминава за Италия. В Ламборгини му дава шанс и Хорацио участва в разработката на Countach Evoluzione, първата кола от карбон. Той вижда бъдещето, но шефовете казват: карбонът е твърде скъп, Хорацио. Той обаче е убеден, че карбонът е бъдещето. През 1992 година Хорацио основава собствена компания Пагани Автомобили Модена и започва да разработва своят шедьовър. А името – Зонда, наречено на опустошителен вятър, който духа над Андите. Подходящо за кола, която буквално издухва всичко по пътя си. През 1999 година светът вижда първата Пагани Зонда C12 с 6 литров V12 двигател от Mercedes AMG. Същият тип двигател, който може да чуеш от километри преди да я видиш. 620 коня от 0 до 100 за малко над 3 секунди. Но това, което я отличава, не е само мощността, а детайлите. Всеки болт е ръчно изработен, а всеки панел е карбонов шедьовър. Интериорът изглежда като сцена от научно-фантастичен филм, режисиран от човек с обсесия към детайла. С годините Зонда се развиваше като италианско еспресо. Всяка следваща версия по-силна, по-лека и по-лудоаробатна от предишната. Следват Зонда S, Зонда F и Зонда Cinque. Всеки по-мощен, по-рядък и по-психопатско красив от предишният. Кулминацията е Зонда R. 750 коня, 2,7 секунди от 0 до 100 и звук, който ще накара съседите ти да те намразят до седмо коляно. През 2011 година се появява наследникът Huayra. Huayra е като Зонда, но на стероиди. Тя използва 6 литров V12 с две турбини от AMG, генериращ 730 до 850 конски сили, в зависимост от версията. Но най-впечатляващото не е само скоростта, а активната аеродинамика. 4 малки подвижни крила, които се движат индивидуално, за да прилепват колата към пътя като лепенка. Резултатът – кола, която изглежда като извънземен кораб. И след години на съвършенство, през 2022 година Пагани представя новият си модел – Utopia. Името казва всичко. Визия за перфектен свят, където механиката и емоцията живеят в хармония. Отново AMG V12, ръчно сглобен, 852 коня, 1100 Нм въртящ момент и ръчна скоростна кутия. Utopia е по-лека, по-рафинирана и дори още по-красива. Смесица между ретро и футуризъм, направена с точността на швейцарски часовник и душата на италиански художник. Пагани не гони бройка, тя гони съвършенство. Всеки клиент има персонално участие. Можеш да избираш дори цвета на болтовете. И когато получиш ключовете, не си просто собственик на кола.
Ти си част от легендата. Хорацио не е просто автомобилен инженер. Той е художник, философ и малко по-луд учен, който превърна идеята за автомобил в изкуство. Той доказва, че дори в свят, доминиран от корпорации и масово производство, вниманието към детайла и страстта все още могат да победят всичко. Пагани не прави просто коли. Пагани създава подвижни произведения на изкуството, които миришат на бензин и мечти. Ако видеото ви е харесало, дайте един лайк и се абонирайте с камбанката, за да не пропуснете следващите видеа. Благодаря ви, че гледахте. Аз съм Никола, а вие бяхте с Никс Гараж. Ще се видим в следващото видео.